наименованието Тракийски войн, сухопътните ни войски проведоха най-голямото си учение за 2024 година. Основен обучаем бе втора Тунджанска механизирана бригада с придадени и поддържащи формирования. Над 2000 военнослужащи с 700 единици техника на 2 полигона едновременно, Ново село и Корен, демонстрираха способности по време на мащабната тренировка. В рамките на учението усилията бяха фокусирани върху повишаване на уменията на командването на сухопътните войски и втора механизирана бригада за планиране и водене на национална с преход към съюзна отбранителна операция. Стремежът е повишаване на оперативната съвместимост и взаимодействието с съюзните формирования. По време на учението бяха проведени бойни стрелби с механизирани, танкови и артилерийски формирования, както и стрелби със средствата за непосредствена авиационна поддръжка с реактивната система за залпов огън «Хаймарс». Бяха използвани безпилотни летателни средства на въоръжение в маневрените формирования на сухопътните войски. Идеята бе за пореден път да бъде стикована работата на многонационалните сили в рамките на НАТО. Различното този път е, че то е изцяло под българско командване. В това учение особеността е, че така наречения Хайкон е развърнат в формат, в който се предстои развръщането на българската дивизия. Командването и управлението, освен този Хайкон или щаб на българска дивизия, поема управлението и съответно командването и управлението на втора бригада. Паралелно с това, във времето на учението управлява и многонационалната бойна група, която в момента се намира на Ново село. И то го управлява с подаването на заповеди и разпореждания, които се подават както към втора бригада, така и към многонационалната бойна група в рамкова държава Италия. Управлението по време на учението става едновременно изпълняване на действия, реални действия, както на полигон Корен, съответно с втора бригада, която е основен участник, 4-ти артилерийски полк, които участват също, само че са пряко подчинени на дивизията, а не на втора бригада. Паралелно и се изпълняват и действията и се управляват непосредствено в реално време и с личния състав, който се набира на учебен полигон Ново село. Това е особено. Предизвикателствата наистина не са малко. Първо, защото наистина това е най-голямото учение на сухопътни войски за годината. В учението участват над 2000 военнослужащи от различни нации, както и до 700 единици техника. Предизвикателството е, защото е ангажиран голям апарат за ръководство и контрол от командване на сухопътни войски, командирите на участващите формирования и техните щабове, за организация на мероприятия, свързани с подготовката, развръщането и планирането на участието в това учение. На следващото място предизвикателство се явява и факта, че аз съвсем скоро съм заместник началник на щаба по операциите и за мен на тази длъжност и като директор на учение това е първото такова. Но за щастие съм обграден от изключителни професионалисти в команда на сухопътни войски, както и щабовете на формированията и под вещото ръководство на командира и командата на сухопътни войски като цяло, мисля, че към момента се справяме, но в крайна сметка, когато анализираме резултатите от учението и постигнато на целите, тогава може да кажем дали и как сме се справили. Мащабността на тренировката изисква прецизно планиране и подготовка, а взаимодействието между всички участващи формирования е ключов момент. Най-трудното нещо на една операция или на учение, учението е разликата от операцията, че пред себе си имаме мишени, не друго, е винаги взаимодействието. Взаимодействието и логистиката са двете неща, които са ключът на всичко. Но от взаимодействието започна всичко, защото взаимодействието се стикова по време, място и задачи, всички огневи възможности на всички родови войски, а те не могат да бъдат изпълнени без своевременното осигуряване във всички аспекти от логистиката. Така че взаимодействието е ключът на всичко. Кой, къде, какво и как трябва да го направи и кога. В дадения случай взаимодействието може да го разглеждаме на две нива.
Едното е в рамките на бригадата с всички предадени формирования, като включваме тук танковите, които не са част от бригадата, но в момента играят с тях. Това е танковия батальон, който се предава на 2-та бригада от Центъра за подготовка на специалисти, така че може да го кажем, той си е реално техния батальон при операция. Всичките им формирования от родовите войски, които те притежават. И паралелно с това на следващото ниво е синхронизацията, която се осъществява от така наречения щаб на дивизия, който ние също го тестваме в момента, а там се извършва синхронизацията между действията на 2-та бригада, действията на 4-ти артилерийски полк, действията с рамкова държава Италия и, което е особено до сега, паралелно с това действието, място, време и задачи и на батареята Хай Марс, което ни е предадена за времето на учението от Националната гвардия на Тениси. Бригадно учение на полето, да излезе цялата бригада, това е нещо наистина, което рядко се вижда. И тук всеки един вижда, че не е сам. Обикновено ние до сега, когато планираме и провеждаме учения, да кажем, излиза единия батальон, и в последните години почти винаги се стремим да има различни родове войски. Но да излезнат всичките батальони на бригадата, това се случва доста рядко. И това е хубавото, че когато се развърнат всичките на полето, всеки вижда, че не е сам. И всеки вижда, че зависи от другия и че трябва да има взаимодействие между нас. И пък основното пък е за мене и за щаба, че трябва да ръководим толкова много формирования в една динамична операция, което е доста сложно. Това, което очакваме да постигнем, на първо място е да повишим оперативната съвместимост между българските военнослужащи и тези от коалиционните партньори и от гледна точка на бойната група да постигнем, да повишим, надградим способности да водим бой заедно с военнослужащи от 9 различни държави. Основен обучаем по време на учението е 2-та Тунджанска механизирана бригада, която е изцяло с ново командване. Извън планировката на учението се случи смяната на командването на бригадата, но това е един сигнал, че самото смяна на командването на бригадата не разклаща структурата, наречена механизирана бригада. Тя е способна да се изпълни задачите и личният състав, който е вътре, получава директните команди от други хора, но това означава, че има и приемственост, което е най-добрата демонстрация. Което аз смятам, че да, беше предизвикателство, но явно не е проблем. Като основен обучаем в тактическото учение, ръководено от командването на сухопътни войски, в обстановката на тактическото учение ще проведем тактическо учение с бойни строби с участие на формирования от 2 механизирани батальона, от артилерийския дивизион, от батальона защита на силите и други формирования. Темата на учението ще бъде участие на механизиран батальон в отбранителния бой на бригадата, като целите, които съм си поставил, да се повиши на тренираността и да се изпробват процедурите за управление на формированията от батальона по време на отбранителния бой и другата основна цел, която е да се повиши полевата тренираност на личния състав. За такова голямо учение с участието на цялата бригада предизвикателства са доста, и основните от които са подготовката, която изисква доста време, подготовка във всяко едно направление на личния състав, на техниката, на материалните средства. Следващото предизвикателство, което е за командирите от всички степени, това е управлението на личния състав тук на полигона, в тази пресечена местност, на тези доста големи пространства. И третото предизвикателство, това е материалното осигуряване на толкова хора на полето с всякакъв вид услуги. За първи път по време на Тракийски войн комуникацията между формированията и между двата полигона
Ново село и Корен се извършваше с терминали на сателитната система за пренос на данни Starlink. Команден пункт Ново село, чуваме ли се? Ако се чуваме, вдигнете ръка. Добре, слушай указания. Днес от 12:30 брифинг на командира на базата. До 12:30 изпратете необходимата презентация с апдейтите за деня. Отделно доложете за готовност в 11:45 за проверка на комуникациите по всички линии. Край. Новопридобитата система Starlink е част от модернизацията на сухопътни войски. Същата дава много по-големи възможности и способности за устойчиво и надежно управление на войските и предоставя необходимите услуги като глас, данни и видео на системата за командване и управление. За учението Тракийски войн 24 имаме изградена свързаност между учебен полигон Корен и учебен полигон Ново село, където се намира многонационалната бригада на италианската армия. Предимствата, които дава системата, това е високоскоростния обмен, мобилност, надежност, сигурност, а също така и достъп до интернет във всяка една точка на България и на света. Ефективността и устойчивостта на подобна система, подобен елемент от системата за командно и управление, въпреки че го провеждаме като експеримент, това учение вече дава своите резултати и наистина ни дава увереност, че пътя, по който са поели за модернизация с сухопътни войски, е правилния. За първи път в отбранителния бой беше включена и реактивната система за залпов огън Хаймарс. Какви са възможностите на Хаймарс? Това е мобилна ракетна система. Тя е въоръжена с 6 ракети. Системата е проектирана така, че да поразява вражеските цели на далечни разстояния. Точно колко зависи от боеприпасите, които ще използваме. За учението в следващите дни ще работим с нашите учебни ракети, които са проектирани да изминават разстояние между 10 и 12 км. Имаме и други, с които може да достигнем цел на 86 км разстояние. По време на учението ще се интегрираме с колегите от 4-ти артилерийски полк за изпълнение на огневите задачи. Ние имаме съвместна договорка, така че да преминем колкото и да е кратък етап на обучение на тези военнослужещи за няколко часа, да видят, да се запознаят. Да, ясно е, че няма да станат големи специалисти с един ден или с няколко часа, но поне ще знаят какво да очакват. Ще знаят към какво да се стремят в по-нататъчната си подготовка и какво наистина е необходимо за тях. Да подготвят част от военнослужащите в полка, защото се очакват този тип системи да навлезнат при нас, да имат ясната представа какво представлява, как работи, как действа. Наистина те трябва да се запознаят, трябва да очакват това, което ще се случи. Да, когато придобием такава система, когато започнем процеса на придобиване на такава система, да имаме готови военнослужещи, които да навлезат много бързо. Тези стрелби ще бъдат съвместно с нашите системи за залпов огън БМ-21, които ще се проведат съвместно по едно и също време с реално използване на артилерийски системи на местността и управлението на огъня ще стане чрез нашите колеги от развърнатия щаб на дивизията и чрез нас, естествено, което е синхронизация, реално използване на системи, интегриране на системи и взаимодействие. Ние сме за това да посрещаме новите предизвикателства, да се движим напред и с най-голямо удоволствие и желание чакаме да получим нови системи, за които можем да използваме. Според разработения сценарий, в резултат на развиваща се криза, бригадата е получила задача да участва в отбранителна операция в коалиционен формат в състава на механизирана дивизия с цел отразяване настъплението на противостояща групировка.
Замисълът на учението е базиран на планиране и провеждане на отбранителна операция в условията на член 5 от Вашингтонския договор, като основният фокус на учението за сухопътни войски е прехода от национална отбранителна към съюзна операция. В тази връзка команда на сухопътни войски формира щаб на национална дивизия, който поема командването и управлението на втора механизирана бригада като основна обучаема аудитория за учението, многонационалната бойна група с рамкова държава Италия и поддържащи и осигуряващи формирования, включително от Националната гвардия на щата Тенеси и екип за гражданско военно сътрудничество от армията на Съединените щати в България. Извършили марш от пунктовете за постоянна дислокация 38, 42 и 31 механизирани батальони заемат район за отбрана с готовност да посрещнат противниковата атака. Предстоящите задачи са истинско предизвикателство за командирите на батальони. За мен също е първо учение от тази позиция, така че за мен е огромно предизвикателство, но огромна отговорност и също така възможност. Защо казвам възможност? Защото тук е момент аз да всичко, което до момента съм учил, било то както на теория, така и на практика до момента, да го покажа тук. Прави задачата по-предизвикателна, защото до момента ние сме се готвили в състава на батальони, тук се сглобява цялата бригада. Предизвикателства са както по гледна точка на комуникацията, вече виждаме как действат другите батальони, как като се съединим, ставаме по-силни и действаме в едно и също направление. Виждаме, че подготовката, колкото да сме били в отделни гарнизони, накрая целта е една и съща. Тук е място, където да покажем, че подготовката, която сме водили, е била правилна. Или ако има неща, които сме видяли като предизвикателства, те да бъдат отстранени и да бъдат направления за следващата подготовка, която ще планираме за следващата година. Задачите, които изпълняваме, са съвместни и без синхронизация няма как да успеем да ги изпълним, така че успяваме добре да се работим и да изпълним задачите, които са поставени пред батальоните. Основните предизвикателства в хода на учението са терена и замисъла, който има за учението, съответно поради това, че 3 батальона механизирани изпълняват съвместни задачи и синхронизацията между тези батальони. Това са едни от най-големите предизвикателства по време на учението. Учението е голямо и в този смисъл нашето участие, нашето място в учението е предизвикателство. По начина, по който трябва да изпълним задачите и да се впишем в цялостната картина на учението. Така че участието във всяко едно учение е предизвикателство, защото първо трябва да добием достатъчна натренираност и подготовка за участие в учението, след което да изпълним задачите по правилния начин, в съответствие с намерението на командира и не на последно място да успеем да постигнем синхронизиране на действията и взаимодействие с всички останали формирования, които участват при изпълнение на задачите. Предизвикателство и голяма отговорност се явява учението Тракийски войн и за младите офицери от българската армия, за които това е първа тренировка от такъв мащаб. Опитът ми като офицер е 9 месеца. Това е първото учение, в което аз участвам в такъв мащаб. Предизвикателството започва още с самата организация на занятието, след това в район, за който взехме, оборудването му, като цяло работата са в екип, дейности, които извършихме с имитацията. Цялото учение е едно предизвикателство за мен, което аз искам да спечеля възможно най-много опит да придобия. Според сценария на учението, в опит да завземе територия и да наруши целостта на държавната граница, противниковата агресия ескалира до нанасене на авиационни и артилерийски удари. Трите механизирани батальона получават задача умишлено да увлекат и блокират противника в предварително подготвените зони за унищожаване. След получена разузнавателна информация, командирът на втора механизирана бригада решава да прегрупира силите и да проведе контратака,
използвайки второ ешалонния батальон, усилен с танкова рота, реактивна артилерия и авиация. За успешното провеждане на контратаката, самоходна минохвъргачна батарея заема огневи позиции в близост до предния край на собствените формирования с готовност за участие в контратаката. Тя се осигурява допълнително и от гаубична батарея. Огневото изнасяне и развръщане се осъществява с авиация и далекобойна артилерия. Използвайки възможностите на батареята от Националната гвардия на Съединените американски щати и тяхната реактивна система Хаймарс, се унищожават далекобойните артилерийски системи на противника. След завършване на стрелбата, американската батарея напуска огневата позиция и заема района за презареждане с готовност за изпълнение на следващи задачи. Двойка щурмови Су-25 осигурява изнасянето на реактивната система, като нанася въздушни бомбени удари в дълбочина на противника. Запознахме се с възможностите, с пълните възможности на системата, база за сравнение няма. Говорим за далекобойност, говорим за система за управление на огъня, говорим за бързина на зареждането на пакета на машината, говорим за точност, защото БМ не е система, която е направена да стреля точно, докато при тази система имат много голяма точност. Така че база за сравнение няма. Единствената база за сравнение е, че и двете системи са мобилни. Идеята на командира на втора механизирана бригада е да осигури огневото изнасяне, като редува удари с артилерия и удари с авиация. Под въздушната защита на Су-25 реактивна батарея от състава на 4-ти артилерийски полк успява да извърши маньовър и да заеме временни огневи позиции. Атаката с системата за залпов огън БМ-21 Град сериозно забавя темпа на противниковите сили. Под прикритието на огъня на артилерията и авиацията започва изнасянето на второешалонните формирования, както и на средствата за стрелба с правомерене. Танков взвод и противотанков взвод откриват огън по бронираните средства на противника. От Център за подготовка на специалисти в учението Тракийски войн 24 участие взе първа танкова рота от състава на втори танков батальон, който се подготвя за нуждите на втора механизирана бригада. Военнослужещите от танковата рота показаха една добра сглобеност по време на всички действия, и тактически, и по време на огневия маньовър, и изпълниха всички поставени задачи така, както се изисква. Лично моите впечатления мога да кажа, че синхронът, взаимодействието и изпълнението на поставените задачи от командването на бригадата бяха на висота. Задачите са поставени конкретно, ясно и точно, за да могат по най-добрия начин да бъдат изпълнени както от танковата рота, така и от всички елементи на боя. Настъплението на батальоните се поддържа от гаубична батарея и две самоходни минохвъргачни батареи, които изпълняват методичен огън по настъпващите противникови формирования. Последен залпов огън на танковата рота окончателно сразява противниковите сили. Целостта на отбраната е възстановена и целите на учението постигнати. Синхронизацията по време, място и задачи. Синхронизацията е много ключово, тъй като нашите процедури малко се разминават с нашите коалиционни партньори и трябваше точно да синхронизираме времената, иначе нямаше да се получи този ефект, който, реалният ефект е нанасяне поражение и да възстановим целостта на отбраната. Не бих казал, че задачата е станала по-трудна, въпреки новото командване, което изцяло се смени на бригадата. Хората са гъвкави, реално ние се нагодихме според тях и си изпълнихме всичко, което беше планирано. Всички останали партньори се отнасят с голямо уважение към нас, защото в хода на съвместните действия се доказахме като знаещи и можещи. Казвал съм го преди, казвам го и сега и стоя за думите си, че ние сме в доста от случаите водещи.
Ние даваме темпото, ние определяме правилата, ние създаваме стандартите. Горд съм с това, което те показват. Първо, защото това са военнослужащи от моя батальон, за мотивацията, за желанието, което показват и стремежа да научат нещо ново и да споделят с останалите колеги. Във всяко учение, независимо колко сме натренирани, винаги има какво да се надгради, винаги има положителен ефект от учението. Мотивацията е много важен фактор, тъй като в съвременни условия въоръженията, оръжията, техниката са приблизително едни и същи и това, което отличава две враждуващи страни е много голяма степен мотивацията на личния състав и желанието за победа. Колективност. Ключовата дума, върху която бе изграден целият замисъл на мащабното занятие Тракийски войн 24. Колективност не просто като понятие, а като доказателство, че планирането, отработването и изпълнението на действия в коалиционен формат са осъществими, реални и напълно по възможностите на въоръжените ни сили. Доказателство, че българската армия е достоен партньор, способен, уважаван, перспективен. Това, което видяхте днес е впечатляващо. Всъщност НАТО започна един процес по усилване на източния фланг с формирането на батальонни бойни групи. Една такава батальонна бойна група беше развърната в България с формираща страна Италия. И от тогава процесът продължава. Първият етап беше интегриране на формированията на тактическо ниво, но сега това, което не видяхте, всъщност е интегрирането в системата за командване и управление. Тоест, под командване на българската дивизия, щаба на българската дивизия, беше планирана, проведена и координирана операция, в която участва освен български формирования и националната бойна група. Това е процес, който е доста труден, изисква много опит, изисква изчистване на всички процедури и ние сме доволни, че командване на сухопътни войски постигна определено много добри резултати. Другото, което е получено след това учение, е, че бяха уточнени области, в които имаме проблеми, които трябва да изчистим и това, което е необходимо като модернизация, също беше ясно като изводи от това учение.